И така, този разговор се провежда във връзка. Първо е част от един проект. Проектът се нарича Календар на емпатията и е проект с участието на 5 до 7 партньора. Казвам 5 до 7, защото когато той кандидатстваше, за да бъде одобрен пред Национален фонд култура, партньорите бяха по-малко. Изведнъж обаче проекта започна да става любопитен, започна да става желан, започва да печели вниманието на различни организации и сега сме, мисля, че над 7 или 8 официалните партньори. Няма да ги изброявам, това ще бъде изписано, когато започнем да излъчваме тази наша среща. Една от датите, какъв е смисъла на календар на емпатията? Календар на емпатията трябва да отделя и предлага на вниманието на нашата аудитория дати, които са свързани по някакъв начин с култура на живеенето ни. Отначало бях написала, че е свързан с дни, в които се говори или по някакъв начин се отделя внимание на защита правата на човека. Но после си помислих, че така бихме го политизирали много повече, отколкото ни се иска. По-скоро е календар на емпатията в дните, в които ние трябва да отделиме внимание, време и да направим, ако може, нещо, свързано с тази думичка емпатия. Имаше моменти, в които ме обвиниха. Възкреси, ама слагаш емпатия, за да не ти звучи толкова политически или социално проекта. Отначало се раздразних, мислех да отговарям във Фейсбук, обаче после се отказах. Емпатията, няма сега да дефинирам какво е, нека всеки сам си помисли за какво става дума. Ние се намираме по средата на този проект. Той е едногодишен. И мога да кажа, че различните събития, които преминават всеки месец, те са над 2, над 3. Това са избрани от нас дати, които или са били въдворени от Европейския съвет, или са избрани на национално ниво, или някакси международната традиция е повлякла крак и те се честват и до ден днешен. Ние спираме вниманието не само с подобни дискусии, или по-рядко с подобни разговори, бих казала, а повече с представяне онлайн или на живо, ако пандемичната ситуация позволи, на наши продукти, които са произведени в рамката на платформата Артисти за ненасилие. Тази платформа съществува 4 години и в това време създадохме над 10 артистични прояви, които коментират именно или предизвикването на това чувство емпатия, или причиняването на това чувство емпатия, или вменяват задължението да отделиме пространство и време в собствените си души, за да може то да се намести. Понякога звучи ми дидактично. Сега сме тръгнали към събитията, които са през месец април, и по-скоро към събитието на 29 април, което е обявено от Европейската комисия за Европейски ден на солидарността. Аз, когато започнах да пиша този проект, не знаех за съществуването на този ден, обаче изведнъж страхотно ми се прииска да се случи нещо на този ден. И затова имат вина другите събеседници, които след малко ще представям в дискусията, защото цялата тази платформа Артисти за ненасилие, всичките или голяма част от продуктите бяха създадени в контекста на Пловдив 2019 Европейска културна столица. Те бяха мислени по повод на кандидатурата ни, бяха изписвани в проекто предложения, свързани с онези пъстри големи букви, които после виждах почти навсякъде в Пловдив. Тук в Zoom срещата се представители на Фондация Пловдив 2019 седеше това together. Аз не мога да го забравя, нито там при водопадите, нито на площада. Предизвикателна думичка, изписана в различни цветове. Заедност, дали е солидарност? Не знам. Дали солидарността е начин да бъдем заедно? Денят е създаден, за да бъдем заедно с по-възрастните от нас и да им помогнем те да изживеят по-качествено живота си. Ето, значи, за вас по-възрастния съм аз. За мен по-възрастните са някои други. Но аз си мисля, че посоките са на две. И към по-малките от нас, и към по-възрастните от нас. Така че реших на този ден да представя
проектната философия, политиката на Пловдив 2019 не от носталгия за нещо от минало, а от факта, че се получи една голяма концентрация на културни събития, на идеи и на провокации, които обикновено се разпиляват. Късмета ни да имаме Пловдив 2019, за мен като артист събра на едно място банка от идеи, които аз не мисля, че свършват с 2019. Аз мисля, че те продължават да захранват много артисти с амбицията да работят, да продължат да общуват. И затова сега ще дам първо думата, за да представи присъстващата от Пловдив 2019 на една много важна за мен личност от фондацията, Нели Благова. Нели, която беше нашия, не знам, може би менеджер по проект или както и да ги наричат в тяхната структура, но когато на нас много ни беше трудно, на нас ни се плачеше, на нас или пък се екзалтирахме от нещо, веднага атакувахме Нели с всички комуникационни канали. И даже после се питах кой ги обучи така добре. Те отговаряха както е по устав. От 5 до 10 минути отговора пристигаше, какъвто и да беше той. Така че, Нели, моля те, представи колегите ти. Много ти благодаря, Воскресия, за топлите думи. Те така емпатично ми действат и на мен. И веднага създаваме в общуването връзка, както и в последните 2-3 години от работата ни по премълчаното разказано, като част от Европейска столица на културата. Връзките не бяха малко, а връзките в екипа ни сега ще ги представя само две от тях, тъй като той не беше малък и също се разпрострира в различни мащаби. Днес сме заедно с колегите ми Станислава Ташева и Франц Кадири. Станислава Ташева е също менеджер проекти като мен в един и същ артистичен екип. Франц Кадири, бих казала, че има една такава двойнствена роля. Той както менеджер проекти, така и координатор на една изключително важна за нас група. Това са групата на доброволците. Там тези връзки на солидарност, емпатия, различни поколенчески взаимодействия се виждат много ясно. И затова се радвам, че той ще може да разкаже и този аспект от различните пластове на инициативата Европейска столица на културата. Моето име е Нели Балова. Аз имах удоволствието да работя с вас и ви благодаря отново, че днес сме заедно и по този начин. Окей, и аз очаквам сега представителите на фондацията първо да представят себе си и може би да представят себе си във връзка с опита им, който все още сигурно не е отзвучал, който може би още приключва с активността и невероятните, как да кажа, и събития, и изтощаващи ни, и екзалтиращи ни събития по време на Пловдив 2019. Бих се радвала, ако мога да започна аз, като така винаги един експресивен представител на групата на артистичния екип на Пловдив 2019. Искам да споделя, че всъщност моя опит като професионалист е най-вече в счетоводната сфера, но от няколко години, всъщност от 2015 година, съм част от екипа на Пловдив 2019 и освен тази моя опитност, която помогна много за администрирането на проектите и особено в частта за бюджетирането, която беше не по-малко важна, да се справя с всъщност задачата, която ми се предостави, се оказа всъщност, че аз работя хобито си, защото обожавам всякакъв вид културни събития, музикални, театрални, целият широк аспект на съвременното изкуство, който ни представя такъв творчески град като Пловдив. И за мен всъщност беше изключително удоволствие да бъда части от годината на титлата 2019, която беше най-наситена с събития. Това, което аз искам да ви споделя като опит във връзка с темата връзка между поколенията, която ще бъде всъщност предмет на датата 29 април, е свързана именно с наследството, което оставя Пловдив 2019 след себе си. Мисля, че ние сме единствената европейска столица на културата, която предоставя цялата стойност на наградата Милена Меркурий за успешно свършена работа,
за развитието и надграждането на проекти, които да бъдат продължение на тази година, тази впечатляваща година за град Пловдив и в следващите години. В случая имам два примера, които съм подготвила от 2020 година. Тази толкова трудна и тежка година, която, за съжаление, беше обвързана и с някои невъзможности да има събития на открито с много големи публики. Но така или иначе се намериха много хубави варианти да се осъществят проекти, които всъщност да имат и онлайн платформи и да бъдат разработени методи за връзка с различни възрастови групи и предаване на опит на поколенията по един много интерактивен начин. В единия случай това е проекта на Британски съвет, наши добри партньори, който се нарича Помагало за творческо писане в училище и под заглавието е много приятно словесни енергии. Забравя да спомена, че всъщност едно от големите ми слабости е всъщност литературата. Самата имам две издадени поетични книги. И бях много щастлива да бъда проектен менеджер на точно такъв проект, който се занимава с създаването на умения за творческо писане в ученици. Писателката Мария Донева всъщност успя да напише това помагало в рамките на проекта на базата на вдъхновение на помагало от Великобритания, текстове на Чарлз Дикенс. И тя адаптира текстове от творчеството на Валери Петров, като един от видните български поети и писатели. И се създаде една много интересна платформа, която беше пълна с интерактивни пособия, за да се приложи този нов метод за занимания на ученици, които реално традиционно не се включват в учебните програми на училищата. И по този начин да се доближи творчеството на много автори до младите хора. Съответно имаше разработени конкретни семинари, в които участваха учители, експерти и обучители, които пък самите те да знаят, че все още се развива тази материя и че те трябва също сами да бъдат обучени и да работят по-лесно с такива ресурси, да се създава съдържание от самите учители, което съответно да бъде предадено на учениците. Също така се развиха работилници за съвместни дейности с библиотеките към съответните градове. И освен, че се засилва интереса към литературата в учениците, които в крайна сметка са крайните потребители на тази информация, също се насърчава изграждане на една активна позиция, на критично мислене на младите хора и също така развиване на техники за писане. И по този начин много се обогатява традиционния вариант за използване на литературата в училище. Така че това беше един наистина много успешен според мен модел за работа и за предаване на знания, умения и опит не само между различни поколения, но и между опита на различни страни, в случая Великобритания и България. И свързване на двама от големите писатели, представители на тези страни. А другия проект, който искам да споделя, който аз лично заведах моя малък син да го види, който е само на 3 годинки, искам да се похваля, той тогава беше на 2,5. Заведах го в Регионалния природонаучен музей в Пловдив, където той успя да наблюдава интересната пътуваща в последствие изложба «Река на биоразнообразието». Това, което отличаваше изложбата в град Пловдив, е, че бяха изработени 11 броя макети на животни, които се срещат в поречието на река Марица, по един много интересен начин, в който буквално можеш така да ги пипнеш, да ги разгледаш, да видиш какво точно представляват тези животинки. И съответно към тях бяха създадени много интересни материали. Една част бяха като образователни постери към изложбата, която беше в музея.
с текстове, с графики, с различни илюстрации, снимки, информация, къде можем да намерим точно тези видове животни. Също така адмирации, че информацията беше преведена и на английски, за да може различни видове посетители от целия свят, които присъстват в музея, да могат да се запознаят с тази информация. Съответно, имаше още един интерактивен вид на представяне, а именно заснемане на специално видео, което показва хабитатите, конкретните места, в които се срещат съответните животни, земноводни и птици. И не на последно място, трябва да отбележа, че се използваше много социалните мрежи като платформи за споделяне на тази информация, Facebook страници, Instagram акаунти, които всъщност да доближат тази интересна информация до най-широкия кръг потребители, до най-различни възрасти. Знаем, че в момента това е една от възможностите да се достигне до много широк кръг публики, много актуална. Почти всички младежи, не само младежи, ползват социални медии. Хубавия модел на тази изложба се популяризира и се представи и в други градове, като в Природно-научния музей в Бургас, в Националния природно-научен музей по БАН в София и Екомузея с аквариума град Русе. Така че смятам, че наистина обхвана доста широк обхват от възможности да се стигне до най-различни публики и да свърже поколенията, така както аз лично успях да го направя с моя малък син. И съответно да усетим, че този проект имаше своето много приятно и образователно значение за цялата програма на Пловдив 2019. Благодаря ви, Станислава. Вие сте моята мечта за човек от екипа, който разбира от счетоводство и същевременно има такова категорично отношение към културния продукт. Понякога в Столична община се срещаме с подобни експерти и работата върви много лесно. Всичко можеш да им кажеш и те изведнъж ти казват: ето, заповядай, пък това е моята книжка, която скоро издадох. И ти някакси се чувстваш, абе как аз се отнасям към него само като човек, който разбира от числа. Вие сте права, Станислава, че това заедно е магична думичка и може да прави чудеса. И може понякога, когато започнахме излъчването на историята ти в мен, нашия спектакъл онлайн, в първия момент, който той имаше 6000 кликвания и вход, разбира се, тези 6000 не останаха заедно до края, защото темата не е тежка, а и ние сме разрешили в това онлайн излъчване да влизаш и да излизаш, защото това ни подсказа и една публика на живо в Благоевград с другото представление, която имаше нужда да излиза, когато и стане много тежко, и да влиза отново, за да продължи и да иска думата и да говори. Аз сега бих искала тук да представя междувременно и Руми Николаева, която е координатор на целия наш проект, с който присъствахме на Пловдив 2019. И ще ми е интересно, Руми и Нели, как беше вашето заедно? Как вървеше това заедно? Как ние тревожихме Руми, Руми тревожеше Нели и така. Как се усещахте в този цял живот, близо две години? Нели, може би аз, ако решиш да отговоря първо, ами аз, за мене беше прекрасно. Смисъл, даже скоро мисля, че написах на един имейл на Нели по повод на нашата среща в Zoom, за това, че това наистина е не само удоволствие, срещата с нея наново, но и безкрайна радост от съвместната ни работа, защото първо, контакта с Нели е невероятно добър, чисто човешки, прекрасен. Макар че никога преди това не сме се познавали, не сме се виждали, не сме имали нещо общо като работа и общуване. След това, по време на цялото ни приключение в Пловдив, нямаше момент, в който каквото и да се случва, имаше много критични ситуации, в които аз да не звънна в паника и на секундата Нели да отговори и да направи нещо много усмихнато, много спокойно, да намери решение.
И наистина в много, много тежки критични ситуации, които се наложи да преминаме в нашата работа в Пловдив, Нели беше за мен като така една светлина, едно спокойствие, което ми даваше, една опора. Така че Нели, благодаря много. Това е, между другото, най-малкото, което мога да кажа. Съвсем набързичко. Роми, много ти благодаря. Аз бързо се трогвам. При мен отношението на емпатия много, така, много бързо се активира. Сърдечно благодаря за това. Ще започна малко по-назад от разговора ни, като намеся Стаси за секунда, тъй като Станислава Ташева е първият човек, който ме обучава в Фондация Пловдив 2019. Аз идвам като стажант и този многопластов характер, който Станислава има, всъщност ме подготви да поема всичките различни линии, които инициативата има, като минем през администрация и отношението на култура, те се сблъскат и се налага да преминаваш различните стъпки от там насетне. Това беше и първото ми така встъпване в този море от възможности, което е ЕСК и в Пловдив, и по принцип като инициатива. И вече сблъсквайки се с премълчаното разказано и екипа на Нов Български и всички вие, аз вече бях готова да се справим с всички бюджетни предпоставки, с хамалските услуги, с работата с артисти, с отношението към текстовете, с разпространението на рекламните материали, с разговорите и първата ми среща с Руми, ако не се лъжа, която най-силно така ме отключи и ме въвлече във вашата работа, беше един от първите форум театри, които се случиха в Пловдивския университет заедно с студентите там. И това беше чудесно. Аз участвах. Възкресия ми каза: заповядай, качи се на сцената, ела при нас. А преди 5 минути с Роми сме подписвали приемо-предавателни протоколи и сме приключвали един важен етап, за да влезем в втори важен етап. И така вървяха заедно административните ни задължения и част от важния процес и играта на сцена и включването с Кристиан. Там трябваше да се имитираме един друг и да си вярваме. Аз не познавах никой и не съм и артист, но така топлия глас на Възкресия ни учеше всички тогава. И така това си остана като механизъм за работа и в последващите ни етапи. Ние се чувахме по телефона с Руми, изговаряхме, след това се чувахме и с Възкресия. Тя ни даваше тази като смисъл и като ценността, защо го правим всичкото това. Какъвто е и според мен основата и фондейшъна на Фондация Пловдив 2019. Ние работим с инструментите на културата и изкуството и преминаваме през всички други нейни различни мащаби и линии, в които се разпростира. Така че съм благодарна, че ви срещнах и че пропътувахме всичко това заедно. Красотата на един от големите проекти в инициативата, какъвто е премълчаното разказано, е именно в този дълъг процес, тъй като говорим за проект от 2 години и половина, да не кажа 3, в който сме били заедно в над 10 малки инициативи и няколко представления, като историята ти в мен 3 пъти, премълчаното разказано също по 3 пъти. И това са не малко работа, това не е едно събитие, което минава и отминава. Това е процес на опознаване, на трансформация, на растеж и на наследство в последствие. Затова смятам, че тази връзка е толкова устойчива и толкова дълго време ще и устои на времето, тъй като продължи и се развива в един дълъг период. Това е мултидисциплинарен проект, който е многогодишен и в него има смисъл. И така си го познахме и ние.
Аз те благодаря, Нели. Искам само да спомена, че когато ти настояваше във връзка с някакъв възникнал там инцидент, проблем или каквото и да е, че платформата Артисти за ненасилие е родена именно в колаборация с Пловдив 2019. Мен си искаше да ти кажа, аз това исках да го забравя. То отдавна мина, замина. Ние не бяхме убедени, че искаме да го създаваме, че искаме да го правим. И ти ми повтаряше, че това е същността на проекта ви. Това е същността на проекта ви. И аз леко се дърпам, нали? Ти сега си дошла при нас, сега сме започнали това наше заедно, пък ти изведнъж ми казваш, кое е същността на проекта. И това беше голям скок. Това даде всъщност живот на платформата, че не беше създадена само в един много студен декеврийски ден, който ние преди не знам колко години решихме да я основем. И после да я сдадем, да я забравим, защото нали, не можеш без край да се занимаваш с един проблем, завещаваш го на други, те започват да работят. Но тогава получих увереността, че устойчивостта на проекта е създадена. И ето ни сега, 2021, вие вече, макар че за теб седи знака Пловдив 2019, вече може би отработвате, занимавате се с нещо друго. Аз отдавна също се занимавам с много други неща, но това събира полемиките ни, това събира желанието ни да говориме за... И аз благодаря, че осмислихте в това сътрудничество, в тази заедност осмислихте нещо, което можех да изпусна иначе, че е стойностно и че го има. И така, Франц, сега сме към вас. Как мина вашето заедно в това време? Първо да кажа, че съм изключително така благодарен за възможността да мога да се включа в тази среща. Искам да благодаря на Нели като проектен менеджер и на вас като организатори на този прекрасен проект. Как мина Европейска столица на културата за мен, както през последните 10 години? Вълнуващо. Вълнуващо и незабравимо. Всеки път, когато имам възможност да говоря за инициативата Европейска столица на културата с всеки, с таксиметро шофьор, с някой човек от някоя институция, винаги в мен започвам да се вълнувам. Предполагам това и с останалите колеги. Винаги казвам, че Европейска столица на културата не е нещо, което може да се опише. Това е нещо, което трябва да се изживее. Това е емоция, която остава за цял живот. Както казах, аз съм в фондацията от самото и начало, от 2012 година. И с всяка изминала година, емоциите нарастваха. Признавам си, пика беше 2019 година. А след това последва един едномесечен спад и в момента, след като имаме тази възможност да продължим с проектите от наследство, мисля, че тези вълнения и тази емоция започват да се възвръщат наново. Както каза Нели, аз имах една невероятна възможност да бъда, така искам да се израза малко по-нестандартно, да седя на два стола. Първо като проектен менеджер в много малка част от проектите, второ като координатор на доброволците. Двете неща са тотално различни. Тотално различни в смисъл, че комуникацията с доброволците ми даде една възможност да общувам с хора, които иначе не бих имал възможност да срещна. Групата от доброволци, която в различни периоди през годините наброяваше, да кажем, до 1000-1500 души, може да си представите каква палитра от хора бяха и все още са. Хора от чужбина, от Пловдив, от Варна, Бургас, София, откъдето се сетите, имаше хора. Всички бяха уникални сами по себе си, защото това е с колегите сме си го говорили. Хората, които изразяват желание да бъдат доброволци, са особен тип хора, различна порода хора са. Не от всеки може да стане доброволец. Всеки може да има желание, но не от всеки става доброволец. Да бъдеш доброволец иска да имаш една частица човечност, повече отколкото за обикалящи хора. Знам, че думите ми могат да проявят малко, да прозвучат малко провокативно, но това са наблюденията ми от последните 10 години.
Общувах както с доброволци на много млада възраст. Най-младият ни доброволец беше на 6 години. Амелия е едно прекрасно създание, което идваше като доброволка с родителите. Бях цяло семейство, мъж, жена и две момичета. Амелия беше невероятно чаровна. Тя на практика съзря пред очите ни последните 3-4 години. Може да си представите, тя беше на, мисля, че на 4 или на 5 годинки, когато започна да идва при нас преди няколко години. И сега вече е, мисля, че на 7 или на 8 години ще ви излъжа. Но, както казах, тя беше една от най-младите ни доброволки. Другите ни доброволци, с които имах удоволствието да работя, това бяха доброволците в по-напреднала възраст. Дядо Димитър беше на 82 години. Той беше един от най-активните ни доброволци. С колегите просто се изумявахме как човека, не знам в кой от пловдивските квартали живееше, но всяка седмица идваше по няколко пъти пеша до офиса на фондацията, който беше в тютюневите складове. Идваше и вземаше рекламни материали, така нарамваше се с две доста тежки торби и тръгваше да обикаля по кварталите и да разпространява материалите, рекламиращи Европейска столица на културата. И ние го питахме: дядо Димитър, защо? Защо го правиш това нещо? И той каза: моето момче, това ми е единствения начин да общувам с хора. Какво да правя вкъщи, ако си да пред телевизора? Нали? Друг много интересен случай беше с един наш доброволец от Холандия. Ако се не лъжа, сина му, приятелката на сина му от Плевен. И той се свърза с нас и каза тези свои семейни връзки и каза: мога ли да дойда да присъствам на откриваща церемония на Европейска столица на културата? Казахме да. Човека дойде сам на свои разноски, 3 дни помага по време на откриваща церемония. Разбирате ли, целият път от Холандия до Пловдив, за да може да изживее емоцията от Европейска столица на културата. Друг много важен момент беше комуникацията ни с пенсионерските клубове. В Пловдив има около между 7 и 10 клуба на пенсионера и едно от най-големите предизвикателства в началото, поне така си мислих, беше да ги привлеча за каузата. Не само аз, а и колегите от екипа, защото въпреки, нали, някои от коментарите, които се чуваха отвън, от външни хора, екипа ни беше много сплотен и всички работихме за една кауза. И, както казах, комуникацията ми с хората от пенсионерските клубове беше едно от най-вълнуващите неща. Ходихме на регулярни срещи с тях, включвах се в различни проекти. Мисля, че даже по един от проектите, който ръководи Стаси, се включиха много успешно. На самата церемония по откриване на Европейска столица на културата, може би над стотина души се включиха, бяха с шалчета, с лечета на фондацията. Беше невъобразим студ, но хората бяха там и това просто ми напълни душата. Мога да ви разказвам още много-много такива случаи. Идеята на включването на пенсионерските клубове в инициативата Европейска столица на културата беше поради твърдата ни вяра, че междупоколенческата връзка би била полезна не само за младите хора, но и за тези, които са които са вече в края на професионалния си път. Друго, което накара така много активно да се обърнем към тях, беше опита, който колегите от другите европейски столици на културата ни разказваха. Например, в Дания, и така могат да смея да твърда, колкото по-на запад се отива, толкова повече се вдига възрастта на доброволците. И в Дания 90% от доброволците бяха хора, които са в края на професионалния си път. И това, включването им като доброволци, беше единствения начин и остава единствения начин те да ни останат изключени от обществото. Нека да не се заблуждаваме, повечето хора, когато се пенсионират, някак си се капсулират в ежедневието си и някакси се, даже бих казал, се изолират. И инициативи като Европейска столица на културата, като Олимпийски игри, като световни първенства, участието в такива събития като доброволци е една страхотна възможност на тези хора да продължат да водят качествен социален живот.
Аз искам много бързо само Франц че да добавя малки нещо. въпроси, ще се радвам към Стаси, разбира се, винаги. Да, защото една от твоите големи заслуги, за която ти може би в момента не се сещаш на първа ръка, но аз искам да я отбележа, че изцяло твоя заслуга е контакта с клуба на хората с увреждания, която е в квартал Кичук, Париж. И няма да забравя едно разтърсващо изживяване, което аз самата успях да видя, когато ни гостуваха хоровете от Япония, поканени благодарение на фондация You Japan Fest. А ние посетихме този клуб на хората с увреждания. Той се пръскаше по шеловете от хора, които желаяха да чуят японския хор от дечица в училищна възраст. И най-емоционалният момент беше, когато децата спяха песен на български. Просто нямаше такова изживяване и мисля, че наистина допринесахме с тази богата културна програма за разширяването на кръгозора и на емоциите и на емпатията между поколенията, между различните етноси, между различните страни, което и аз самата успях в този момент да изпитам. И пак да ти кажа, че наистина ти свърши огромна работа през 2019 и не само за работата с всички тези различни представители на нашия град. Аз исках също да добавя само нещо, извинявай, Франц. Да. Тъй като си говорихме сега за доброволците и за структурата на Поли 2019, в момента те са ни живото наследство, тъй като продължаваме да разчитаме на тях и за бъдещите ни проекти, за това, което в момента ще продължим да правим. Но това, което е изключително важно, че ролята на тази доброволческа мрежа помежду си те се започнаха да се познават, да създават връзки, да могат да разчитат един на друг, да работят по различни инициативи заедно. И освен, че те ни бяха подкрепа на събитията, които самата фондация организираше, нашите продукции, откриващото събитие и всички останали, които сме извършвали ние, те бяха подкрепа и на нашите партньори. Във всеки един от партньорските проекти, както е премълчаното разказано, например, те бяха там, за да помагат във всичко. Дали ще купуват анкети, дали ще помагат с настаняването на гостите. Имахме невероятна мрежа от фотографи, които просто бяха на нивото на професионалните фотографи. Те направиха едни от най-добрите албуми за повечето от проектите ни, които нямаха възможност или имаха свой фотограф, но ние допълвахме с още кадри от нашите наистина невероятни доброволци фотографи. И направиха и възможността в момента да имаме един невероятен архив от професионални снимки, който да пази съответно и да създава текущото ни наследство. В сайта на фондация Поли 2019, благодарение на доброволците, имаме спомени от всичко преживяно в последните няколко години, което е отново един от важните фактори за тази мрежа, която се създаде и се поддържаше. Това исках само да добавя. Окей, колеги, аз ви благодаря. Ще открадна темата като възможност за финализиране на нашия разговор относно това, че и Франц, избирам от вас и крада от вас това, щях да пропусна темата за доброволците, която е толкова деликатна в нашия контекст, толкова трудно възпламеняваме хората да бъдем заедно на доброволчески принцип, за да работиме за нещо. Но тук излезнаха две думички. Заедното е лесно, когато имаме кауза. И когато тази кауза може да бъде припозната и хората можем да се обединим, за да работим за нея. Така че това според мен е един добър завършек за темата за този ден, който е за солидарността и за едността ни, за да постигнем нещо. Дали това ще бъде да не разрешим на хората да се капсуловат толкова рано в своя собствен живот, защото те все още са носители на мъдрост и знания и всички ние имаме нужда от тях. Дали това е да не разрешим да се случват неща, за които трябва да бъдем отговорни и трябва да се задължим да бъдем отговорни, защото бихме могли да ги избегнем. Благодаря ви много, че си позволихме и така да поставим себе си и нашата работа, вие вашата и ние нашата в центъра на тази дискусия.
но пък няма друг начин. Ние сме, вие сте хора, които създават културни събития, ние сме артисти, които ги генерираме и не можем по друг начин да разговаряме, освен да поставим в центъра на това за добро или лошо своята собствена работа. И само да припомня, че календар на партията продължава със своите дни, които има да отбелязва. За май месец имаме две дати, 9 октомври, девети май, което е Ден на Европа, за да разсъждаваме още веднъж в днешен контекст с какви конотации съществува този термин в съзнанието ни сега. И следващата дата е 15 май, което е Международен ден на семейството. И практически в тези два дни ние отново ще покажем наши събития, които са били и са гостували на Пловдив 2019. На 9 май е инсталацията Една снимка, милион екрани, която коментира процесите на миграция и жертвите, които стават при едно насилствено изселване на хората и гостоприемността на Европа към съдбите на толкова много хора, които търсят убежище. А премълчаното разказано документалния спектакъл ще покажем в Деня на семейството на 15 май. Надявам се на живо, най-после да имаме възможността. Той непрекъснато отива онлайн, непрекъснато попада в центъра на локдаун ситуациите и ще бъде също така излъчен директно онлайн в Урбо платформата.